Днес хора сме за само едри. Ще ловим предимно едри риби, защото сме с Краси. Той е професионален състезател и прави силикони. Сега ще ни покаже как да ловим едри риби. Или поне ще се опита. Да, поне ще се опитаме, ако има. Да, няма значение. Аз днеска няма да ловя. Ще гледам главно как той лови и да крада за наяд. Пък ако реши да ме научи аз да хвана някой от трофейните, не че не съм ги хващал преди, но не съм идвал на реката от началото на сезона, така че пастървите съм ги забравил тотално. Ще ни покажеш как да метнем, как да водим силикона. Абсолютно. Добре, аре, гледам ти в ръцете, така че твичери ще крадеме за наяд. Този клип е за вас да видите как да си хванете голяма риба тук на огост. Всеки хваща от тия дребните, его за 5 минути. Хванахме две риби, аз и той. Другите колеги не знам какво хванаха. Нещо обикаляха по вировете, но за 5 минути, общо взето имаме по 5 каста и хванахме две риби дубле. Аз една и той една, но се местиме да търсиме монстерите, а не да си играеме с дребни риби. Целта ни е да хванеме и да превъртиме метъра. Риба над 50, над 60, да видим дали ще изпълниме това предизвикателство, а и вие да научите нещо. Айде да ходим да ловим преди да ни е свършило времето. Удар, удар! Веднага! Значи майстор показа леко задържане на дъното и веднага удари по-хубава риба. Хайде сега да видим течението какво ще се случи. Ама верно човек, как каза, вика сложи. Тъкво ме заплаши, че ще сложи той кафяв червей да държи с кафявия. И ей го на. Кеп трябва ли ти? На какво ти удари? А? Я? Ама служих по-тежко утежнение. По-тежко, за да го усещаш. Да, и да слиза по-долу. Дай ми и на мене, ама, ама какво, не беше голема ли? 40 малко. 10-15 минути на едно и също място и чак сега се излага. А тук какво е това отежнение? Кръгло топче, 4-6 мм. Една оливетка, 3-6. И куката? И куката. Ма каква е куката? Номер? Акита. Акита, на какво, на таймен? Таймен. Това ли са най-добрите куки? Ама без контра я слагаш. Без контра, да. Както си повелява за реката. Дай една вайрал камола. И викаш и те изджаска мръсничката. То е така и покривате. Оливетката ви помага да покриете топчето. Или може да е права. Може и права, може и леко крива. И двата варианта са успешни. Ковна е? Не е. Не е ли голям? Добре, бе. Е, тая е хубава, бе. Или викаш не е хубава? Около 40 см, древна работа. Древна работа. Викаш търсехме густо. Дай сега видиме на какво я фана. Значи взела е силикона, а тая фаща на сигурно стотици пъти. И е взела силикона уставно. А ти си скрил и карабинката си скрил. А викаш, че не криеш карабинка. Ей, ей! Ей, тия схеми. Я гледай. Тя почти се е откачила. Да, направо го е изплюла. Значи се крие и карабинката. Гледаме тука и крадеме за наяд от професионалисти. Вижте как го е скрил, а вика, че не криеш. Ако искаш, криеш, ако искаш, не криеш. Я обясни как ти удари. Увеличихме утежнението малко, защото излезна вятър и просто не мога да свали силикона. И сложихме две утежнения, един капковиден волфрам и едно топче, 4 мм топче и 3,2 мм капковиден волфрам. Пуснахме го, слезна на дъното и усетих едно тупване леко, с едно закачка на камък за, за сечка и ама не просто усети, тръгна. Не усети, че е риба. Никакво калване. Никакво калване, просто леко е задържало и засичаш да. При всяко съмнение. Ами абсолютно, защото те рибите са много наплашени, много нахитрели вече тук. Това е, защото много хора си мислят, аз нямам удари, реално вие имате удари, но не ги засичате. Той не е усетил абсолютно никакво калване. Просто е усетил леко задържане като тупване по камък, все едно се е заглавило в камък и е засекал и риба. Трябва да засичите при всяко съмнение, както е на тенкарата, както е на мухата. Абсолютно. Дали така? Защото рибите са вече много наплашени тук. Много капризно кълват, отива, пипне силикона, държи го в устата и още не тръсва, нищо не прави. Просто задържа и като видя, че линията спира, засичам. Усета ли закачка, пак засичам.
Да. Винаги за всичко. А общо взето хората очакват, понеже са големи риби, рязък удар да ти вземе въдицата от ръцете, няма такова нещо. Или е съвсем леко пощипване с едно ви пипал клей, или изобщо нямате удар. Пати парцал! Аз докато говоря по телефона... По същия начин да се. Аз докато говоря по телефона и Красиковна още една. Огромна е, огромна е. Та е страшен парцал. Та е огромна риба. Та няма да се даде без бой, хора, това е огромно парцалище. Огромна риба. Да я кепчосвам ли? Бе, какво правиш? Полудя! Рибата полудя, хора! Как спали! Гледай, какво правиш? Майко, гледай, къде отиде това, бе, брат? Та избега, на твърдо ли удари? Как паднах на колена, а? Звера е тука! Гигантски звер! Браво! Ета я преби! Много голема риба! Дай да я мерна! Пак на същия черви! Огромна красива риба! Да, е прасе голямо! Откачи си! Откачи ли си? Да. 60. Да. 60 см чист мускул, тебелана. Ето я, точно 60 см рибата. Точно 60 см чист мускул. Звяр! Чудовище! Чудовище на петна, виждате от тук, където е минавал влакното, докато се е борил. Страшно гуси и заслужаващо да живее, да я връщаме обратно. Мисията изпълнена, хванахме голяма риба, нови iPhone 13 Pro Max падна във водата, ожулих му и стъклото и телефона, обаче успяхме да заснеме и да извадиме чудовището. Дед се вика, нямам нов телефон, дед да не съм го давил в реката и да не съм го ожулил и да не съм ощупил дисплея. Малко по-късно на по-нешумящо място ще хвана Краси да ви обясни как точно хвана този звяр, докато аз говорех по телефона. Ай, продължавам! Я сега кажи, ти хубаво ги ловиш с твоите силикони, ме обясни и на хората как да си хвана. Еми, 7 см. Да. В момента тъмно кафяв цвят. Доста добре се получава с него. Хванахме една американка. И сега една хубава балканка, около 60 см. Как и... го водиш, какво правиш и кога засичаш? Еми има лек вятър в момента и сме сложили малко по тежичка глава, около грами малко, да пропада по-бързо и да го усещаме повече заради вятъра. Хвърляме, изчакваме да пропадне и изчакваме силикона да легне на дъното. Не правиме много-много движения, защото в момента рибите са страшно капризни, не искат никаква проводка, никакъв твич. Ставам го да падне на дъното, ако усетя, че спира, тогава леко твична да го отлепа, да ги провокира по някакъв начин. И го остава пак 4-5 секунди и те си го взимат от дъното. И на двете риби дори не усетих никакъв удар. Само тупване и все едно беше закачка. Нищо удар, нищо. Нищо, абсолютно нищо. Само линията спря, засекох леко и рибата беше на линията. Защото не се бори не се бори изобщо, чувак. И се удари. Никакъв шанс балканките да дърпат повече, чувак. Никакъв. Гледай го това. И поти яко. И е зверче, а е малко. Не се уморява тая рибка. Около 40 см мъшкарче отново на кафяло. И по-голема. Същата ли? Не, по-голема. Батко, тоя го... Трошах го. Сега ще видим въдицата дали ще издържи. Не, тая е по-яшна. Така е, да видиш какво е да си оператор. Ела гуси, е то по-хубав. Та ме изпързаля. Аре бе. Добре е оправо, виж че не се чупи. Да. Видели как ме финтира. Топни е по-надолу да не къдри, да. Тая ще ни обиколи всички. Е, тие са спортни мъшкари, това не има плащане. Ева, да. Не, то е по-жив, брат. И е малко по-голям. По-голям е. Его е, батко. Харабия, харабия.
Всяко мятане гол. Балканче. Е, аз си мислих, че е лесно, ама е, на. Е, че красиво. Та в последния момент съм е резнал за хрилото. Е, че красива рибка. Гледай го. Много красиво. Без да го отлепяш, без нищо. Видехия не е голема. Дабъл, дабъл! Тоя път моята е по-голема. Изучи ме на пенизи. Повторението от сутринта. Краси хвана американка, аз балканка. Уп! И отново успешния е вайрала кафявия. Само, че тоя път разменихме ролите. И моята е по-голема. А твоята е кьорова американка. Е, тя затова ми е ударила, защото е кьора. Хоп! Релисна се. Пускай си и твоите. Човек от едно и също място, джам джум. А ти се готвиш за голема? Да, бе, бе, аз тук такива риби не съм въщал никога, бе. Човек. Дай ми чръп. Никога. Камолка, вайра. Краси закачи още една топалка. Наистина огромна топалка, сега ще я видим. Пак балканка, а краска? Да. На какво? Вайра камолка бяла. А не искаха 30... на червеи? Не, 34 мм. Мене, значи искат по-малките. А мене тая ми разкъса червея, брат. Голяма е доста. Нещо не излиза тая риба. Направи страшен въртел. 70-ка ли е? Ма една от топалките. Гледай перката как пери водата. Брат, огромна е. Или е 65 или е 70. Къде отида? Чай, че аз не я виждам. Имаш ли влакно, Краси? Какъв бузанин е, брат. Давай, кепа, че стена на печа. Пишкира, нали, че избегаме. Ама не е вадена явно, скоро и... Чакай, чакай, чакай. Не иска. О. Огромна е и та. Вземи си истински кеп. Къде е по-тълното пиеч? Браво, тигър! О, изпочупите! Изпочупите, хубаво! Глътнала ли е вътре? Хубаво! Глътнала е... Виж къде е камолата. Глътнала е в устата. Вайрал, вайрал! Браво, краска, попиляги! Браво! Давай на мене такава, не се прави! Само крие тото! Карабинки! А, и линията му 0.13! Аз пак с 0.16-0.13 не исках. Само някакви тънкости. Аз ви казах, днес само ще го гледам и ще му издавам тук техниките. Как лови трофейни риби, когато другите не ловят и трийски. Браво! Чакай да я премерим, краска. Къде е метъра? Колко? 65. 63 см. Има 50-ката. Я не има. Хвана ли 50-ка? Имаше една-две американки. Да, давай. Около 50. Връщай го това топузи. Той ще порасне, ще стане голем. Виж какъв тайменин. Страхотен. Я да видим дали ще се стрема. Екстра.
успя да хване огромната риба. Това е една от най-големите риби в реката Монстъра. Лишихме се от малките риби, но вижте. Вижте за какво става въпрос. Огромното ловище. Та е силно 5-6 кг. Вижте за каква глава става въпрос. Или 3-4, ама е огромна. Е, тук е рязала някаква линия, ама това не е твоето. Мухарска линия. Мухарска линия. Миналия път, като я вадих миналата седмица, имаше две мухи заплетени в крилото. Да, огромна риба. Това ли е червея? Вътре. Да, зелен. Трябва много внимателно да я извадим, за да не я съсипаме тази риба. Огромна риба на ярко-зелен вайрал черве. Смятай, а ти реши да изпробваш нещо по-такова ли? Пичове, на какво ударихте пастървата? А? На траутюна ли? Ей, ти си каза, че е на траутюн. Да, аз видях, че е на воблер. Че е на воблер я плясна. Я? А, ти си утричката. 2.10, а? Много ясно. Добре ли ти е тази? Екстрена, право. Аз моята ти я дадох на един от Бургас, много я искаш, а те нали сега ги нема. Ева бъд. Баси гуси генга. Много красива риба. Чай, видиме как ще извадиме се. Пак 60-ка. Пак 60 см риба. Минахме 50-те и 60-те. Какво точно се води и какво се прави? Схемата е сложна. Рибите са доста наплашени, доста капризни и трябва да ги ловиме по капризни начини. Силикони задължително. Силикони... Нямаме. Най-вече. Тук мина един малък твичър и хвана една на воблер, обаче това е сигурно единствената риба на воблер. Абсолютно, на реката. Да, водата не се пуска от месеци нещо. И вече играта е почти само на силикони. Добре, давай да ни покажеш сега как се водят тия силикони, защото всички ловят днеска на силикони, ама някои фанаха топалки, други не фанаха. Така че давай показвай тук. Аз те следа. Утежненията са важни. Добре, давай видим утежненията. Исках малко утежнение. Това малко... е 3,2 мм утежнение. За да кука... пропада максимално. Да пропада бавно. Естествено. Дори да е леко над дъното, не е проблем, важното е да пропада по-плавно. Да. Добре. Криеме главата в силикона. Главата и карабинка. Ти викаш карабинката, а, няма нужда, ама ги криеш. Махнах карабината. А, да, директно. Изцяло. Още по-добре. Да. Добре. Това дет се вика, го знае и може всяко хлопе. Дай по-сложното, брат. Воденето. Воденето с тия... Ама ти според всяко различно място правиш различно воден. Абсолютно, да. Примерно тук на това мазното течение, какво правиш? Еми фърляме по-нагоре по течението. По-нагоре, оттам дето идва храната. Да. И вече тук горе-долу знам къде стоят рибите на определени места. И с по-леката глава тя не пропада толкова бързо, пропада бавно. Гледам да пропадне точно на мястото, където знам, че са рибите. И задържам на едно место. Задържаш, не въртиш, да, абсолютно не го движиш. Не върта. Задържам им по 3-4 секунди, точно там, където знам, че са рибите. Е, тук нещо много важно да уточниме. Точно където знам, че са рибите. Първото и най-важно, трябва да познавате реката и къде са рибите, за да ви се получи. Точно, да. Защото вие, те могат да задържат правилно хората, обаче да не се случат нещата. А като има бързай, примерно плитко и след това, примерно много плитко, бързай и след това дълбоко и вир, какво правиш? Еми, задължително... Е, там скочи. Да, задължително фърлям точно в най-плитката част. Да може... Все едно премяташ, вира и хвърляш там, дето вира и хвърлям точно така. Все едно както е там, хвърляш там в пяната, за да падне, да, максимално естествено. За да може естествено. Да падне естествено. Тя рибата вижда отдалече храната, вижда я отгоре, още от там, където от плитката част. И вече като влезне в дълбоката част, тя седи на ръба. Точно на ръба на дълбоката с плитката част. Като и дойде храната малко по-отгоре, и я взима моментално, без а да се замисля. Много колеги мятат директно в дълбокото във вир. Не. Значи трябва да се фърли точно малко над бързичето, над пяната, където се образува, за да може да влезне в пяната и вече като влезне в дълбокото във вира, там вече е удара. И тя вече е на правилната позиция, защото иначе мятате... Начин. Да, а иначе мятате върху главата на рибата, тя докато потъне, то вече е минало зад рибата. Точно тя изобщо така. Не го бара. Точно така. Добре. Давай да видим сега как водиш ти. Мятай си тука, значи мята по течението отгоре, виждате и в ръката. Обираш само празното влъкно. Да. Тука в равните части.
Ето какъв е и ъгъла на въдицата, което също е важно. Горе-долу към 45 градуса. Кога придърпваш, кога повдигаш? Като усета, че е на дъното, изчаквам и 3-4 секунди. Ако нямам удар, тогава придърпвам. Значи нещо. Вземи ри, удари ми ри. Отдава, удари ти ри. Удари ли? Се, да, удари ми. Аре, удари, фания. Стой, докато показва, ще вземе да фане. Така, друго нещо важно, което каза, задържа по 3-4 до 5 секунди хора. 5 секунди червея долу стои неподвижен. Случва ли се да те взима от дъното? Точно така, нали видя днес първите две риби, взеха точно от дъното. Те, буквално няма удар, това е когато са много неактивни. Да. Обираш корема. И влакното винаги има контакт с въдицата. Значи, влакното винаги трябва да има контакт с въдицата и въдицата да е съобразена спрямо примамката. Ако нямате контакт, може изобщо да не усетите калването. Това, което прави той, постоянно държи червея под напрежение, много остава да изтича естествено, нали така? Точно така. Изтича си естествено, но постоянно имаш контакт с червея, усещаш камъчетата. Защото даже дори сега се получи днеска така, че рибите бяха много мнителни и нямаше калване. Имаше просто задържане. Все едно се е закачило леко във водорасло. Да. Не усещате абсолютно нищо като калване, въпреки че рибите са огромни, нито ви дърпа въдицата от трасете, просто все едно леко се е закачило във водорасло и линията спира. Това са много важни и основни неща. Първо трябва да си набележите къде са рибите. Дето се вика, ако един ден се разходете в реката, видите тук седат там и там риби. След което минавате така няколко пъти, виждате къде стоят рибите и след това ги целите отдалече и гледате да влезнете плавно при тях. Обяснихме как се води, да обясниш за примамките. Това, което ми направи впечатление, аз както казах днеска, уж нямаше да лова, обаче като го видях как запука големите риби, се изкуших, обаче го наблюдах и крадех за наяд. Направи ми впечатление, че на всеки 3-4 каста ти сменяш цветове червей. Абсолютно, да. Червено, розово, зелено. Хвана на... Къде са тия? Кафяво. Аз ти го откраднах кафявото. Да. Първо започнахме ударно с кафявия, след това на зелени, хвана най-голямата риба на зеления. Имаше удари на какво беше? На розовото имаше удари. И сменяш, значи заставаш на един вир, не се отказваш ако нямаш удар. Абсолютно, смяна. Смяна. Значи пробваш. Това е състезателен метод. Постоянно сменяш цветовете, примамките, размерите на примамките и в повечето случаи се провокира се от някакъв вид примамка, дали ще е по-дебела, по-голяма, по-малка, по-ярък цвят. По-ярък цвят, по-тъмен цвят. Тоест ти тук имаш само червей, камо ли не си взел тук? Има. Има ли? Има и зелени камоли. Да, т.е. почваш камоли, червей различни цветове, да. Различни по-тънки дебелини, червей. По-тънки червей, по-дебели червей. Двойни камоли. Двойни камоли. Да, да, ако такова късаш едната. Да, ако има... Общо, взето експериментираш. Я абсолютно. Да отвори тук да видим какво се случва. Малко вече всичко е намокрено. Тук падахме се. И аз и той падахме, аз отдавих телефони, камери, микрофони. Да. Ето какво се случи. Двойни камоли. Да, топчета гледам, че имаш. Ти пробваме правиш и това по състезанията, да, но да. Това са вече на други марки. Общо взето имаш три шепи силикони и само сменяваш. Абсолютно смяна. Черно, червено, зелено, оранжево, перлено, бяло, кафяво, златна перла. Да. Постоянна смяна. И се от някакъв момент се провокира рибата на определен цвят, определен силикон. И взима. Просто дали като се изнервя, знаеш, че е във вира, абсолютно. Специално тук във всеки вир има риба. Точно и просто така. Трябва да я провокира. Просто трябва да се провокира, сменяме размера на утежнението, по-малки волфрамови главички, по-големи, да пропада по-бавно, да пропада по-бързо. Пробвам абсолютно, проба греш. И това с размера сменяш и... Ако духа вятър слагаш по-тежка. Абсолютно по-тежка глава слагаме, нали да видя, сложихме днеска. Да. По-тежка с... С първото хвърляне и минахме това, 10 минути минахме там, да. Нищо. Сложихме по-тежката глава, той сложи, смени, аз мраза да сменям. Той от състезанията има опит със сменяването, не го мързи да сменя. И веднага удар. Абсолютно, да. Добре. Сменихме. Еми, мисля, че разгадахме общо взето как се ловят трофейни риби, как се ловят трудни риби, както каза колегата Бистър, вече са трудни и за стръв. Има ли риби по реката Биска? Има много риби, ама... Трудни станаха, а? Значи разпознаха всички видове приманки и много сериозни ги взимат. Да, и какво викаш, дори на стръв вече са трудни? Да, дори на стръв са трудни.
Да, вече почват тънкостите да се използват, за да се лови някаква хубава риба. А ние днеска ги помляхме направо. Направо ги смляхме и хванахме и няколко трофея. Така че стига толкова информация за днес, ще си оставим още пинизи за следващия път. Айде. Айде. Чури, заравяме очила лич с 4 камоли от Fireworks. Не, то са черве и то са камоли, това чу. И очилата Moonstone. Някой от вас ще си спечели 4 пакета камоли от успешните цветове днес и чисто нови цайси на лич. Слагаме пакетите. Опа, има хора. Слагаме пакетите и сега ще ги заровим. Монтанчани трябва да познаят къде е място. Надявам се да няма да е трудно. Хайде, идвай. На парк. Честито. Най-бързия печели, сложихме ги на такова място, че да не се налага да се гази в реката. Така че абонирайте се, защото и друг път ще има такива награди. Тук е момента да благодаря на спонсора за това, което направихме току-що, а спонсора сте вие, защото вие пазарувате от Twitch Fishing и вие правите всичко това възможно. Така че благодаря ви. Смятам да завършим излета. Ако видеото ви е било полезно, споделете го с приятели и се абонирайте за канала, а аз ще взимам още тънкости как вие да ловите риба, а не само да гледате по YouTube как се лови. Благодаря Краси за съветите, за силиконите. А, силиконите на Краси може да откриете на twitchfishing.com. Ай и до скоро, твичери!